и върховен главнокомандващ на въоръжените сили, представителните роти от Националната гвардейска част по случай 146-та годишнина от Шипченската епопея са построени. Командващ церемонията капитан Кирилов. Здравейте, гвардейци! Поздравявам ви по случай честването на 146-та годишнина от Шипченската епопея. Ще дадем почит към саможертвата на героите на Шипка. Нека техният героизъм и себеотрицание да отекват винаги в нашите сърца и да бъдат оня истински пример за родолюбие и всеотдайност към майка България, който ни прави по-добри нейни граждани. В памет на загиналите за упокойна молитва ще отслужи великотърновския митрополит Григорий и свещеници от Габровска духовна околия. Вечная память и сотворим вечную память. Вечная память. Вечная вечная память. Бог да облажит, Бог да упокоит души их и нас помилует, яко благ и человеколюбец. Амин. Амин. Речем всички Бог да ги прости вечна, блаженна да е тяхната памет, а вам много е лета, за да ги възпоменавате, за да ги имаме в сърцето си и да бъдем признателни, както приляга на българина да признава онзи, който се труди за него, и нека Божията благодат и по техните молитви, защото те се молят сега пред Божия престол за нас, да бъде тази Божия благодат върху нашето Отечество. Тям Бог да прости вам многая благая лета за доброто на нашето Отечество. Нека носим още срама по челото. Синила от бича следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор да висне кът облак в нашия кръгозор. Нека не отрича историята века. Нека е трагично името ни. Нека беласица стара и нови батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, с чупените окови и дирите стидни, по врата ни още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека
Но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново. Има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената, издига се някой див, чудовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх, на безсмъртен подвиг паметник огромен. Защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живей и в нашата история, кат легенда грей. Едно име ново, голямо антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът. И на клеветата струшава забът. Всяка година изкачваме Шипка, за да отдадем почет към българските опълченци и войните от императорската армия на цар Освободител, които в августовските жеги на 1877 година отстояха нашето право да имаме държава. Вече век и половина възкръснала България е на картата на Европа. Всички ние тук, на върха, милионите граждани на републиката, сме българи и европейци по рождение, история и култура. Онези, които никога не идват на Шипка, вярват, че да си европеец означава да се отречеш от това да бъдеш българин. Това е саморазрушителен комплекс. Пагубна заблуда е, че да си европеец означава да задраскаш историята, да се преспиваш на традициите, да се срамуваш от знамето и да иронизираш родолюбието. Непростима безотговорност е да предаваш идеали, в които са вградили живота и делото си поколения българи. Идеалите на нашите възрожденци, на Левски, Ботев и Гоце Делчев. Днес, тук, пред паметника на свободата, сме се събрали, за да заявим, че след епопеята на забравените няма да допуснем онези, които винаги липсват тук, на върха, да ни натрапят епопея на зачеркнатите. Да манипулират историческата памет, да посягат на български светини и да се чудят как през годините да изхвърлят Вазов от учебниците. Днес казваме стига. 3 март е червената линия на нашето търпение. 3 март! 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 Европейска България има бъдеще. Само когато сложим край на политическото безочие, което се е разкол и паразитира върху разделението, което търгува с всичко българско за своето оцеляване. Не с глобкаджийско ни трябва, а единение около държавността, историята и националното достоинство,
около демократичните завоевания и свободите на гражданите. Скъпи сънародници, днес казваме не на пълзящата цензура, на доносничеството, на подмяната и скандалите, чрез които се прокарва проект за похищение на Конституцията. Той предвижда България да се управлява от политици, за които българското гражданство е подробност, а политиката е конкурс по сервилност. Казваме не на опитите за разграждане на държавността с превземането на институциите за корисни политически и икономически цели. Днес слагаме край на обратното броене на разпада и заявяваме, че България ще пребъде. Република на равноправни и свободни граждани, които сами решават своето бъдеще. Днес националното самосъзнание и гражданската енергия са призвани да защитят духовния и държавен упадък на България. Народното движение няма да допусне 3 март да бъде заличен. Националната ни памет изтрита, а българската държавност разградена. Вечна памет за героите на Шипченската епопея. Да живее България! В знак на признателност, венци и цветя се поднасят от името на президента на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев, председателя на Народното събрание на Република България, министър-председателя на Република България, министъра на отбраната, началника на отбраната, община Габрово, заместник-председателя на Народното събрание, парламентарна група ГЕРБ-СДС, парламентарна група Продължаваме промяната Демократична България, парламентарна група Възраждане, парламентарна група Движение за права и свободи, парламентарна група БСП за България, парламентарна група Има такъв народ, министъра на вътрешните работи, министъра на регионалното развитие и благоустройството, Министерство на туризма, областния управител област Габрово, областния управител област Стара Загора, областен управител област Бургас, областен управител област Велико Търново, областен управител област Търговище, областен управител област Разград, Общински съвет Габрово, кмета на община Казанлък, кмета на община Ямбол, командира на сухопътните войски, командира на 61-а механизирана бригада Карлово, кмета на община Русе, община Севлиево, политическа партия Български възход, политическа коалиция Левицата, Централно военно окръжие, военно окръжие Габрово, Национално дружество Традиция, Ротари клуб Габрово, Ротари клуб Севлиево.